Днеска обяснявам позицията на луцена за еднотоповни ендшпили. Шах. Ето и той ми дава шах и аз се оттеглям насам. Тук се крия зад пешката. Обаче той може да продължи така до безкрайност да ми дава шах. Затова ще изграда моста на луцена, като преместя топа напред на поле Е4. Отварям позицията и пешката може да стане царица. Той не иска това и продължава да ми дава шахове. Аз тук ще предпазя пешката. А сега ще се придвижа напред, така. И тук правя моста, с което вече мога да продължа с печката и съм спечелила играта.